Къде бяхте през последните 2 години? Вие ме закопахте с това въпрос. Бях под земята, бях се закопал на практика. Значи някъде около 54 години не бях взимал отпуска и реших да си взема 20 минути отпуск, да отидем с сина ми да ловим риба в една подземна река в Камчия. И първо взехме метрото, като мислихме, че ще стигнем до някъде. Всъщност до никъде не стигнахме. Вече бяха минали още 2 минути. Общо 17 минути бяха минали от отпуската. И имаме 3 минути. Трябва да отидем да се върнем. И реших, дай да копам, защото това ме бива. Нали? И тръгнахме по подбалкански път и си копаваме под Стара планина и ударихме на камък. На син камък при това. И вече беше 19-та минута, нали, от отпуската и аз се върнах. Сина ми не можа да се върне, защото той малко по-силно се удари в синия камък. Нали? Но това не е проблем, защото аз имам още 20 и така, нали, ще мога да пестя парички, за да си купя чаша. И когато се върнах, нали, някъде, според мен бях към Нови хан и гледам някой горе, кой е картицата, кой е картицата. И аз изгледах и казах, аз съм картицата. Нали? И те казаха, защо го издаде, нали, това? И явно развалих някаква игра, така не разбрах точно каква е играта. Вие ревнив ли сте? Ами не. Всъщност, нали, като цяло смятам, че не съм ревнив. Малко ревнувах 4-то, 8-то и 11-то дете. И ревнувах ги тези 3 дечица, защото знам от кои хора, нали, са децата. И тези повечето са ми приятели и роднини. Нали, те са брат ми и още 3 работници, с които работим, и от тях, нали, са тези 3 дечица. Обаче като цяло не съм ревнив. Жена ми ревнуваше едно от момченцата, защото беше по-черничко. И аз си казвам, от мене бе, а пък тя не иска да е от мене, нали, защото смята, че съм малко по-глупав. Обаче аз, понеже си спомних, че бях целия в сажди, когато го правих, и затова, нали, излязло мургавичко, или така да го наречеме, както е модерно, афробългърче си направихме едно, нали, за цвят. Така, смятам, че, нали, това, че други хора опождат жена ми, приятели, роднини, нали, не ме притеснява, защото пък така се обогатява, нали, кръвта. Чел съм, че това е важно. Тъй, че като цяло не съм ревнив. Аз от друга страна обаче искам да ви кажа, че имам любовница, или по-скоро да го нарека любовниче, защото не знам дали е човек. Защото мирът е много тъмно и не мога да видя човек ли е, животно ли е, какво е. Мърка там нещо в мирата, не мога да го видиш, но си е любовниче. Женско е според мен, защото така го чувствам, като женско го чувствам. И това е много удобно, защото жена ми, като ме пита, имаш ли любовница, аз казвам не, и не е лъжа. Защото аз наистина не знам любовниче ли имам, какво имам, изобщо нещо имам ли в този живот, аз не знам. В крайна сметка, въобще не съм ревнив. Даже съм така, някой има нужда, нали, и му дам жена ми, така, дали по-приятелски, пък той ме черпи една бира и така.